Говорим за пътна тема. Внимавайте и ни слушайте внимателно, ако в момента сте в автомобилите си. Тя е колкото пътна, толкова екологична. Оказва се, че много автомобили ще са засегнати от разпоредбите, касаещи нискоемисионните зони. Всеки трети автомобил, който е регистриран у нас, ще получи забрана да влиза в центъра на София, когато столицата бъде въведена точно такава нискоемисионна зона. Много често предупреждахме нашите зрители за тези промени. Неведнъж Стоян Георгиев разказва за тях. За кои автомобили обаче ще важи ограничението, сега ще разберем от Стоян, който е навън сред автомобилите и трафика. Между другото, Стояне, виждаме и колко интензивен е той в момента. Можем да кажем в час пик, но разказва ни повече. Добро утро, намирам се точно на границата на вероятната нискоемисионна зона. Всъщност, нейният обхват все още не е решен. Има два варианта на картата, която сега виждате. По-малкия, който е в самия идеален център, и по-широк вариант, който вероятно ще бъде въведен за в бъдеще, а не, през тази година. Автомобилите, които биха засегнати от това ограничение, за да не влизат в тази зона, която видяхте, са тези от първа категория. Знаете, от 12 юли миналата година, при минаване на годишен технически преглед, автомобилите се категоризират в 5 категории екологични, и тези, които са в първа категория, не могат да влизат в центъра. Както виждате, това са 37% от автомобилите. Чисто теоретично, поне в тази категория би трябвало да са дизелите, които са произведени до 2002 година. Но дали всъщност е точно така? Оказва се, че и част от по-новите коли не могат да минат в категория 2. Вижте защо в следващото видео. След като е преминал годишен технически преглед, автомобилът на Никола Милошев, произведен през 1998 година, попада в първа екологична категория, или в групата на възможно най-замърсяващите коли. Би ли ви накарало това да си купите по-екологична кола? Ако имам пари, бих си купил и самолета. Данните на Министерството на транспорта показват, че 37% от вече миналите технически преглед автомобили у нас попадат в първа група и няма да имат достъп до центъра на столицата. 480 000 са категоризираните като най-замърсяващи след въвеждането на екостикера. Трамвайчето и там. Кола да палям. Общината все още не е решила какъв да бъде обхвата на зоната, забранена за замърсяващи коли. Обсъжда се по-малка зона, само в идеалния център, или по-голяма, която се простира от булевард Мария Луиза на север, чак до Южния парк. В пункт за технически прегледи в София ни разказват, че част от водачите са неприятно изненадани, когато получават най-ниската категория след замерването на газовете. Имали сме случаи автомобил от 2006 година, който е дизелов и който би трябвало по принцип да бъде висока категория. Висока имам предвид трета. След като въведахме данните в компютъра, излезе първа. Беше неприятно за господина, но това е положението. Такъв е случая и със Светлю. Неговата шведска кола е произведена през декември 2005. Нивата на газовете са перфектни, но автомобилът е на твърде много километри. Излиза, че този автомобил трябва да бъде първа категория. А има ли значение пробега в случая? Да, и пробега също има значение. Като цяло не са много ясни критериите, по които се определят тези категории. Дизелите с екостандарт до Евро 4 са виновни за 86% от фините прахови частици и 56% от азотния окис във въздуха на София. Това пише в международен доклад за ефекта от въвеждането на нискоемисионна зона в столицата. До мен е общинския съветник от Столичния общински съвет Зафир Зарков от Транспортната комисия. От него ще научим как ще бъде контролирана тази зона. Ние се намираме на вероятния нейна граница. Добро утро! Добро утро! На практика тя ще бъде контролирана с малко над 180 камери, които са част от управлението на трафика на града. Надгражда се тяхната функционалност с възможността да разчитат номерата на автомобилите, и по този начин при навлизане съответно в зоната ще бъде регистриран номер на автомобила, който навлиза, и съответно ще бъде установено дали той има правото да го направи, ако бъде въведена нискоемисионната зона. Обхвата на зоната все още не е решен. Какъв ще бъде той? Знаете, че отдавна на общественото внимание са подложени, така да се каже, две зони. Една, която обхваща идеалния център на града, и една по-широка. Това, което може би ще предложим, ще бъде предмет на предстоящите дискусии, когато официално представим и наредбата за нискоемисионните зони в рамките на до края на този месец или следващия. Идеята е да се стартира с по-малката зона,
Като пак казвам, това е въпрос на консултациите, които ще се извършат и между всички комисии в Столичния общински съвет и съответно решението, което ще се приеме. Също така, предложението, което ще направим, е за най-ниския екологичен клас да започне да функционира в рамките на периода, който ще бъде определен с приемането на наредбата. Кога влиза в сила тази зона? Тази зона тепърва трябва да я подложим на това обсъждане, да бъде обсъдена в съвет и да бъде приета. Прогнозно. А нейната всъщност функционалност е именно когато София има предизвикателство с чистотата на атмосферния въздух, защото основната цел на тези зони в крайна сметка е нашето здраве като основен приоритет и подобряване на качеството на въздуха, така че това трябва да е през зимните месеци. Дали те ще бъдат 2 или 3, пак казвам, това ще е въпрос на дискусия. И още едно транспортна новост в Столична община, зона с задвижение, ограничение до 30 км в час. Къде ще бъде тя и каква е идеята? Това е на булевардите Пенчо Славейков, Витоша, Прага, в това каре. Там идеята е зона 30 на първо място е да повиши пътната безопасност. По-ниска скорост означава по-малко инциденти само по себе си, а от друга страна по този начин ще се насърчи и ползването на алтернативни форми на придвижване, включително и пешеходното такова. Естествено, в бъдеще тя ще бъде, трябва да бъде надградена, съответно и с допълнителните така мероприятия и инфраструктурни, за да бъде да стане тя една пълноценна, успокоена зона на движение, а това вече са с така наречените допълнителни мерки, като повдигнати кръстовища и други такива познати практики. Движението на по-ниска скорост, на по-ниска предавка не е ли по-замърсяващо, по-бавно да минават колите? Не, изрично сме така са проведени консултанти с експерти, които категорично твърдят, че няма повишаване на замърсяването при 30 км в час. А също така е важно да се каже, че всъщност това са и вътрешноквартални улици. Булевардите не попадат под това ограничение в рамките на тази зона 30, така че това се отнася само за вътрешноквартални улици. Последно връщаме се на темата за нискоемисионните зони. Какъв е процентът на автомобилите от първа категория в рамките на София? Ние показахме за България. В рамките на София автопарка по принцип е по-нов, така че нашите разчети показват, че процентът ще бъде по-нисък в порядъка на около 20-24% от автопарка на София. Зафир Зарков, общински съветник от Столичния общински съвет, за нискоемисионната зона, която предстои да бъде въведена в Столична община, най-вероятно от следващата зима или от края на тази година. Стояне, благодарим ти. Много искам, ако мога да превъртя времето напред и да видя дали всички тези мерки ще откажат много хора от техните автомобили да ги ползват само събота и неделя, да ги ползват извън градско и да ги заместят с градския транспорт. Надявам се това да сработи и столицата въобще и въздухът да стане по-чист. Нека да сработи. Въпросът е, че най-голяма част от българите обаче карат стари автомобили, които наистина замърсяват въздуха. Това означава инвестиции в не в нови, но по-нови, по-еко автомобили, така че предстои да видим как ще се приеме тази мярка. А